първо обръщаме лице към постъпилите коментари в живото излъчване, тъй като си говорим за приобщаване на различни общности. Нека приобщим сега и зрителите на нашата конференция онлайн. А какво ни пишат те? Натали Червенкова предлага следния надпис на своята цветна табела. Родители, вие сте наши партньори, добре дошли. Иванка Казакова пише до родителите на своята табела: добре дошли, скъпи родители, работим заедно за нашите и вашите деца. И последния коментар от последния зрител, включил се в нашето упражнение с цветните листи, е следният. Юлиана Томанова пише: тук учим, творим и се забавляваме и родителско партньорство не отказваме. Сега аз полушизофренно ще преотстъпя мястото си на модератор на Яна Алексиева, която следва да модерира дискусията по темата трудните случаи и какви са перспективите и нуждите за подобряване на ситуацията. А употребих полушизофренно, тъй като аз оставам тук, но вече трудоустроен като панелист. Яна, заповядай. Да. Разменихме ролите, за да може всъщност Георги Еленков да бъде част от, надяваме се, решенията и от разговора, който предстои. Защото, както си говорим почти от началото, има и трудни случаи. Винаги те отнемат много енергия, въпроси, чудим се какво може още да се направи и се надяваме тази дискусия с всички тук присъстващи, които сега ще представя, вие най-вероятно познавате, но да изведем не само да говорим, че има проблем, а да изведем решения, идеи, които да обобщим и да можем да търсим как да бъдат реализирани, да търсим подкрепата от институциите, които трябва също да създадат условия, така че училището и семейството да имат подкрепа, ресурс и да не се чувстват самотни по пътя, когато се случи това, докато едно дете расте. И така, много ви благодаря, че се съгласихте. Съгласиха се и аз наистина съм и благодарна за това. Мариана Георгиева, която е наш партньор от много години и е изключително ценен, образователен експерт с много богат опит, който не е само свързан с България, е излезнала извън граници и се надявам, че ще ни разкаже. С Мариана ще продължим дори малко по-дълго и след това, но тогава Жоро пак ще си е влезнал в ролята на водещ. Георги Еленков, който сутринта се представи, но наистина Георги е човек, който пък работи и професионалист, който работи изключително силно в темата за медиацията, но в много различни и интересни аспекти и се надявам, че той ще сподели това, което има да ни сподели и да ни разкаже. Господин Асен Александров, който освен, че е директор на 51-во училище, е и председател на работодателска организация, също добре познат. Тук бих отворила една скоба, защото преди вече 2-3 години някак, аз съм сигурна, че най-вероятно при него още от преди това е била тема, при нас също, но пък ни събра един разговор, който хем прерасна, хем поспря, наистина по теми свързани с това как можем да помислим за услуги, които подкрепят училището и родителите. И се надявам, че ще бъде ценен, и мисля, че има доста какво да ни сподели. Анет Маринова, достатъчно позната. Тук тя ни каза да я представим като училищен психолог на 23-то училище, но Анет има и много други роли, и застъпнически, и като един изключително наложил се психолог, така че вярвам пък, че през нейната гледна точка ще бъде пък и ценно. Тя се радвам, че всъщност каза, че иска да се представи като училищен психолог на училище, защото пък е всеки ден на терен и знае какво се случва и може да бъде, не е просто отстрани. И така, това са нашите панелисти. Надявам се в следващите 30 на минути да можем да обсъдим темата, макар да осъзнаваме, че тя може би е и за 3 дни напред. Аз ще си позволя като модератор, освен да ви задавам въпроси и да ви насочвам, да контролирам и времето, така че няма да се сърдите, ако някой леко го прекъсвам от време на време, ако се налага, може и да не се наложи. И така, започваме с така
въпросите, които сме си конструирали, които, разбира се, могат да прелеят и в други. Ако някой от вас също го предизвика въпрос, моля да даде знак. Колегите, които са от екипа ни в залата, сигурно ще ви помогнат или пък ние ще ви видим, че искате да ни питате. Трудни случаи има. Вие се сблъсквате в професионалния си опит най-вероятно непрекъснато, всеки от своята гледна точка. Но бихте ли ни споделили какво за вас е и как дефинирате един труден случай? Можем ли да разграничим различни трудни и сложни случаи? Най-вероятно въпросът е риторичен, но ние е добре да започнем през това и да си дадем сметка колко различно е естеството на трудните случаи. Марианка, да започнем с теб. Като не е далеч от образователната система. Ето така и натам ще отидем в... Не мисля, че си далеч, мисля, че си постоянно в образователната система през различни пътеки. Няколко неща си мисля около трудните случаи. Обикновено трудните случаи стигат до кабинета на психолога бързичко и колегите, които са педагогически съветници в залата, както и Анет, могат да споделят за тях. Нещо, което ми прави впечатление като човек малко така, който стои извън образователната система, но същевременно много работи за нея. Трудните случаи, когато родителите не разбират проблема и не съдействат. Това малко е във вашата градина, ама с това ще почна. Да. Трудните случаи, когато родителите нямат доверие в системата, че тя може да се справи с даден проблем. Трудните случаи, когато децата не са успели да изградят онези умения, които са необходими в конкретните възрасти и когато дойдат в училище на 7 или пък на 11 или на 14 и трябва наново да се започне изграждането на умения и тогава вече училището трябва да впрегне целия си ресурс, за да компенсира неща, които е трябвало да се случат в по-ранната възраст. Така долу-горе 3 и други има, но поне 3 така ми се струва трудни случаи, пък колегите, които са отвътре, ще кажат как е Господин Александров, да допълните тези 3-4. Аз имам богат личен арсенал от трудни случаи. С някои съм се справил успешно, с други не чак толкова. Трудните случаи наистина са много различни. Бих отбелязал, че не повече от 1% от всички родители са такива, които бихме ги класифицирали като трудни случаи. И не повече от 10% от учителите са тези, които карат родителите да са недоволни. Проблемът е, че този 1% от моя личен опит буквално убива ентусиазма, обезверява учителите, както и тези 10% от учителите пък карат да губят доверието. Вие, ако седнете да видите статистиката, гледах онзи ден колко са настанени в тези, не знам как се казват, Карлукови и така нататък, те са около 2000. Тоест, приблизително някъде около на всеки 1000 души има 2-3, които са такива. Във всяко училище, примерно в едно училище като моето, като има 2000 родители, чисто статистически е възможно да има такива родители. И аз съм имал. И тогава вече критериите за успех са различни. Свързвал съм се с всякакви институции, полиция, прокуратура и така нататък, камък от всякъде. И първо критерия ми е да го привлека. Не става. Второ критерия е да не пречи. Не става. Трети критерий за успех е да не обезверява учителите. Четвърти критерий аз да се съхрана. Тоест, има някои неща, които просто не може да се справя. Ако някой каже, че може да се справи с всичките, просто не е попадал на достатъчно. Други... Да.
да. И май е време за това. Другия критерий, бих го нарекал не толкова трудни родители, колкото трудни ситуации и бих казал по-скоро трудни групи от родители. Най-вече ние, когато имаме групи от родители, класическия пример е, когато ние видяхме на анкетата, всички са за различните, готини си и така нататък, но когато е в моя клас, моя чин не става. Нали, той е различен, ама много по-различен и пречи не става. Общо взето, когато има някой различен, групите се съюзяват, много често бих казал и с помощта на учителите, откровен съм, които в отчаянието си търсят тая помощ от родителите и отиват при директора. Трябва да решиш този проблем, този да го няма. Решението на проблема е този да го няма. Къде да отиде, не ги интересува. И ако направиш хиляди балистики, да кажем, какво да направиш, примерно ако детето е до 11 години, да го преместиш, да кажем, при друг учител, който е по-спокоен и така нататък, там пък те посрещат другите родители. Защо го преместиш? Ма това е класика в жар. Аз съм говорил в регионалното управление. Това са десетки случаи такива. И най-трудното е хора, които не признават никакви правила. Те казват, ние сме си правилата и по-нататък имам някакви предложения за решения за тези случаи. Добре. Ти очерта още, на ти може да минем, предполагам, очерта още решения, не решения, по-скоро още трудни родители и видове. Добре, Анет? Да, всъщност няма дефиниция. Нали, не можем да дадем такава дефиниция какво е труден случай. Стана ми интересно това със статистиката. Замислих се дали някъде съм срещал нещо такова. Струва ми се, че и това е доста неясно. Да, по отношение на броя им. Аз обаче от мястото ми на психолог в училище мога да разграничавам някакви видове трудност. Когато, например, към мене насочват дете в ситуация, Мариана каза, първо идва при училищния психолог. Не винаги е така. Много трудни случаи са последните, които са стигнали до мен, като училищен психолог. И тогава това е една всеобща трудност. Нали? Тя става трудност не само на училището, тя става трудност на града, на държавата, на институциите, защото много хора са се включвали и всъщност има много хора ядосани на едно дете. И за мен като поредния възрастен и то психолог, нали, който това е важно, защото в системата психолозите имат едно особено място. Като психолог да кажа нещо, дори само да задам въпрос, това може да ядоса още повече възрастните, така че е много трудно да се наместиш, за да се ориентираш и да можеш ти така през нещата, които можеш да чуеш да правиш, да допринесеш. Има някаква спешност, обикновенно трудните случаи са свързани с някаква спешност, освен когато последен, т.е. много време е минало и много напрежения са се натрупали и се насочва. Тъй като все повече деца много трудно успяват да удържат, да не си бият телата едно в друго. Това е едно от оплакванията на възрастните в училище, освен, нали, че им е трудно на децата да стоят в часовете. Има винаги едно такова движение. Така че когато са си удрали телата и има сбиване, това е също някаква спешност на институцията. Тоест това не е моя спешност като психолог. Това е едно разграничение. Това е спешност на институцията и обикновено тогава се стига до примерно двама или две ученички, ученика, има вече изградена версия, кой е виновния, кой е започнал пръв, към кого да бъде насочено нещото, интервенцията, каквото и да било. Това също прави нещата трудни, защото изведнъж много бързо се споделя една и съща версия за нещата. Нещата не са така очевидни. И има сещам се за друг вид спешност, когато учител е изправен внезапно
пред някаква ситуация, която е много шокираща, може да е много шокираща, много изненадваща за него, поставя го в абсолютна безпомощност да знае какво да прави. Например, едно дете от началното училище, така ме извикаха спешно в стая, дете, което е реагирало много бурно, агресивно, така ударило други деца. За първи път това дете, не знам нищо за него, ме викат и казват: ела, защото той замръзна. Ела, защото той замръзна. И това е нещо, което, нали, учителката в абсолютно недоумение и от училищното ръководство, един клас, нали, деца в класната стая, едно дете право навело главата и абсолютно не реагира. Наистина замръзнал. Тоест, това е нещо, пред което се изправя в случая учителката и има някаква особена, различна спешност. Така че това е от позицията ми, когато към мен отнасят случаи. Аз обаче, като психолог на мястото си, на психолог в кабинета в училище, имам трудни случаи аз. Така че, ако ви е интересно, мога да дам някакви примери. Трудни случаи, които включват и родители, разбира се. Които за мен са трудни. Например, може би все пак да дам някакъв пример, най-общо, нали, за да не остава така да увисвам. Дете, което също има агресивно поведение от началното училище, малко дете, дори първи клас, с което се срещам и то е в резултат на асистирано оплождане с анонимен донор и това дете ми казва: аз нямам баща. В работата ми, в срещи ми с него, то ми казва: аз нямам баща. Как така? Как е възможно да има дете без баща? Какво правиш с това, когато срещу теб има едно дете, което очевидно има трудност да се впише в цивилизацията, в социума, да намери място за себе си и кое е то? Ето това
е една илюстрация за труден случай към мен като психолог. Друг случай, който наистина беше много голямо предизвикателство и защото така Асен Александров каза ситуация, наистина това е по-скоро и ситуация, е майка с ограничени родителски права, която идва да се вижда с сина си, тъй като в решение за ограничените права не е посочено училището като място, където е ограничен достъпа и. Тоест училището е една абсолютно свободна сцена, арена, житейска сцена и нали, тя казва, ето аз имам право да съм тук. Но тази майка имаше в начина, по който искаше да присъства. Тя ходеше след учителите, отваряше вратите или присъства на родителски срещи, иска непрекъснато задава въпроси и в някакъв момент я насочиха към мен. Аз имах трудност в срещата, в разговора с тази майка, която наистина имаше особен начин на социална връзка и на чуване и на говорене, защото ако не изразя съгласие с някаква нейна версия за живота, за справедливостта, така, тя не може да тръгне от кабинета, тя не може да се раздели с мен, не може да излезе от кабинета ми, докато не изтръгне от мен някаква емоция или някакво потвърждение. Каквото и да кажа, имаше трудност тази среща да приключи. Това е един много предизвикателен случай, с който 5 години, тъй като нали, това момче беше след приема на 7-ми клас и докато завърши училище, беше една много сложна работа на цялото училище, как да се позиционираме, как да балансираме тези отношения. И един много емблематичен случай за местната комисия за борба. Дете, което беше обиколило училищата в района и в един момент го преместиха в нашето училище. Той беше в прогимназиален етап, който бягаше по много особен начин. Той просто изчезва, изпарява се, чантата му, якито му, всичко е в училище, няма го. Майката, защото става въпрос за самотен родител, което също е особена ситуация на родителстване, на семейство, майката трябваше да го води, тя се беше, мъчеше се нали, да прави неща, да се справя, да го води и когато го води на училище, докато отворен вратата на трамвая, той слиза, нали, просто наистина се изпарява. И тя го водеше завързан ръка за ръка и го развързваше на стълбите на училището. Той абсолютно покорно приемаше това, той беше много спокоен с това и това беше възможно начина да присъства, което естествено събуждаше така погледите, реакцията на другите. Ето случаи, които мен са ме затруднили,
като психолог и са поставили едно различно предизвикателство, което не е свързано с спешността на институцията, но е свързано с спешността на детето, на това, което... Защото ти каза дете, което расте. На детето, което расте. Това много ми хареса и си го записа. Да, аз ще се хвана за твоите думи преди да дадем думата и на Георги, за това, че поне аз така си взимам и чувам спешност, но от друга страна процес и време, за да се работи с тези случаи, защото това, което и всички очертавате, но вие от практиката си, те изискват наистина и професионализъм, и ресурс, и търпение, и време, което е добре може да го даде институцията и училището. Георги, за трудните случаи и как ти ги приемаш, защото ето чухме само в рамките на 5-6 минути, толкова те са наистина различни. Това беше целта да се замислим наистина, че те не са стереотипни и случват се и край. Имаме протокол как ги разрешаваме. Ами аз не мога да се откъсна изцяло от битността си на модератор и съзнавам, че панелът е с твърде ограничено време, затова ще опитам съвсем набързо с няколко изречения да отговоря на база опитността си като координатор на мрежата за правна помощ на Национална мрежа за децата, където постоянно към нас са реферирани казуси и от организациите членове като Асоциация родители и от граждани, а също така и като обучител и медиатор към Сдружение Вие Хуманика град Плевен, с които имам честа да обикалям много училищни общности в малки населени места, в Павликени, Вълчи, Трън, Кнежа, в други села, в околността до Плевен и всъщност различни групи предизвикателни случаи мога да отчета, като например свързани с агресивни поведенчески прояви, които проистичат поради различни обстоятелства. Огромно е многообразието. Например, предизвикателства в семейната среда. Ние в мрежата за правна помощ редовно сме сезирани с случаи на тежко ескалирали родителски конфликти, при които двамата родители водят серия от производства, един срещу друг до навършване на пълнолетие на детето. То е изцяло предметено в техния антагонизъм, в тази крайно ескалирала родителска война. Също така, тежки случаи проистичат и от особеностите на училищната среда, властовата динамика в нея. Наскоро консултирахме майка на дете, което наказва по-слабия за това, че не е прието от по-силния и така някаква междинна позиция заема в иерархичността на ученическата общност. Сблъсквали сме се с случаи на авторитарен подход на директори към така наречените проблемни деца и родители на проблемни деца, отказа тези деца да бъдат приети. Също така по-рано в дискусията, ако си спомняте, един от първите колеги, които отправиха коментар, беше от Сдружение Нетипичен ум. Нетипичен ум наскоро се присъединиха към Национална мрежа за децата. Те всъщност, Сдружението е учредено от родители на деца с синдром дефицит на вниманието и хиперактивност. А не знае дали ви попадна наскоро публикация, в която Синдикат образование към КТ Подкрепа въобще отрече съществуването на синдрома дефицит на вниманието и го нарече лошо възпитание. Така че казусите са много, казуистиката е многообразна, често пъти има нужда от интензивна работа с психолог, с ресурсен учител, с образователен медиатор. Много общности училищни изпитват затруднение да обезпечат такъв и също така, понеже от НМД много пъти говорим за необходимост от скрининг, от калкулиране дали е нужна ранна детска интервенция и прочее. Важно е също така да не се изсича в камък като мадърския конник отведнъж една диагноза, напротив да се мониторира дългосрочно състоянието, психофизиологичното, емоционалното състояние на детето и неговите потребности. Ти правиш преход към следващия въпрос, който до някъде ще обединя два въпроса, за да може да върви дискусията и всъщност да ни споделите кое според вас като експерти, като хора, които със сигурност го мислите през професионалния си опит, е това, което липсва на образователната система? Какво е това, което може да се промени, надгради, направи, липсващи, може би не знам дали е правилно да ги наричаме само услуги или всякакъв вид механизми, но какво е това, което следва и може би ще промени и подкрепи и много ми се иска да държим фокус промяна и подкреп и за училището и учителите, и за родителите, разбира се, с център детето. Господин Александров, нека започнем от вас, после ще прелея натам. Имам конкретни предложения. По първото за този тип родители, които са
отбелязвате, че казах 1% родители, 10% учители. Да, така. Смисъл, в социалните мрежи има едно естествено филтриране. Ако използваш езика на омразата, някъде те филтрират, забранявате, бамвате и така нататък. Такова нещо предлагам да има и в така наречените писания на този тип родители. Защото емоциите на учителите отиват точно за това. Пример, ще дам един конкретен пример. Конкретизиран пример. Да, пише този човек, за който ви говорих, пише жалба, в която храни всичките, като храни, най-малкото е плазмоди. Министър, премиер, шефа на РО, шефа на ДАСТ, директора, тези всичките институции просто резолират неговата жалба, която е изпратена по мейл в 11:15 вечерта, да дойдат проверка. Те са написали. Това за мен е абсолютно нелепо. Между другото, госпожа Белобрадова, мисля, че работи по този въпрос, с нея сме говорили в комисията, за този начин на филтриране. Много от тези, които... Кой да филтрира само? Имаш преди още институциите, писмото или как примерно, си го представяш? Да кажем, идва жалба, да примерно пиша Д. Стаматов, кльомба Яхоком. И Д. Стаматов, нали, почва да говори против Александров. В смисъл, това са анонимни жалби, които обаче по нашия закон трябва да се завеждат, защото са изпратени по електронен път. Най-малкото, което може да се направи, е да дигнат за 2 минути и да попитат, бихте ли ми дали да видиш дали реален човек. Те много често не си поставят телефон. Филтрирането може да се направи. Господин Вълчев също каза, че се работи по този въпрос. Много се губи време. Това е едното. Другото, което искам да кажа е за медиаторството. Това ми е тема още от няколко години. Много често родителите, включително за тези случаи, които ги говорех, получават от всичките страни жалба срещу училище. Едните недоволни от това, другите от това, едните, че останало детето, другите, че не се грижи за детето и така нататък. И идват проверяващи. Като до РУ, ние сме в защитна реакция, разберете го, и учители, нали, притесняваме се нещо да не сгрешиме. И те виждат, че на практика ситуацията не може да се разреши на ниво законодателна. Тогава искаме да бъде въведено медиаторство задължително. Задължително, защото сега медиаторството не е задължително за родителите. Ние сме пробвали. Той ти казва, няма да дойде и не идва. А би могло на този родител, който не е доволен и на тази група, на другата група да каже, единственият начин да се разреши въпрос е чрез медиаторство. Ние, като институция, сме до тук. Защото институцията регионално управление по образованието проверява дали училището си е спазило. Нали. И когато вече отираме медиатора, медиатора не трябва да бъде част от министерство, не трябва да бъде част от регионалното, той да каже, ти напри това, ти напри това, ти напри това. Това според нас има нещо такова в съдебното медиаторство. Аз ти изпратих на тебе нали, един такъв проект. Гоня го от 4-5 години, но не във вида, в който е сега. Аз и сега мога да се обадя и съм го канил, тук Евгений, съм го канил за медиатор, обаче ония родител искаше. Въпросът е да има, не знам как да го кажа. Ето до теб седи още един медиатор. Сега мисля, че ще намериш. Не, работата е да има нещо от този род. Добре, ти искаш да си реши проблема. Георги, според теб има ли възможност да има принудително медиаторство? Аз съм си отделил време за задължителната медиация да говоря след мъничко. Ако искате, мога сега да го вплета, мога и след малко. За да стане разговор, да не е само... Аз исках по-скоро първо да кажем какво е медиацията, тъй като често пъти хората бъркат образователни медиатори, училищни медиатори, медиация между връстници, вече има и трудови посредници към бюрата по труда, така че става съвсем сложно уравнението. Медиацията, в смисъла, за който говорите вие, е способ за доброволно разрешаване на спорове.
при който две страни в конфликт, вместо да отнесат своя спор към съдебно разрешаване, с помощта на едно трето неутрално лице медиатор, опитват да осъзнаят своите интереси, потребностите, както свои, така и на насрещната страна, и да изградят заедно доброволно едно взаимно изгодно решение, което да посреща нуждите и на двете страни. Като действително въведе се така наречената задължителна медиация миналата година, с промени в ГПК и в Закона за медиацията, ние се застъпвахме от НМД дълги години и от ПАМП, Професионалната асоциация на медиаторите, за такава задължителна медиация, особено по семейни спорове, тъй като тя е особено пригодна към това да адресира нуждите, потребностите на страните, на разширеното семейство, нещо за което няма пространство, няма кислород в съдебна зала категорично. В крайна сметка нормира се една такава задължителна медиация по определен кръг спорове, търговски спорове, етажна собственост, дружествени спорове и така наречената факултативно задължителна медиация по семейни спорове, при която съдът решава, той има дискрецията да реши дали да отпрати страните по семейния спор към първа среща с медиатор в рамките на 1 до 3 часа, и тази задължителна медиация започва да действа в България, така е предвидено нормативно, от 1 юли тази година. Така че да видим как ще започне да функционира. Вече се изгражда култура на медиация, на доброволно решаване на спорове. Все по-разпозната е процедурата. Преди време я бъркаха с медитация, наскоро ми се случи да объркат медитация с медиация. Така че, има еволюция. Но въпросът е как да пренесем към училище. Как да пренесем тези модели към училищна среда. И всъщност в много държави, в САЩ, в Великобритания, в Канада, в редица европейски държави се практикува така наречената училищна медиация, при която когато има конфликт между ученици, да речем, или между учител и ученик, учител и родител, специално обучен педагог, който е преминал обучение за медиатор, съдейства за това двете страни да изградят чуваемост, да срещнат своите нужди, да преодолеят антагонизма, да се разберат, да, метафорично казано, всяка да стъпи в обувките на другия. В някои училищни общности се обучава един такъв педагог, който става училищен медиатор и заедно с психолога, да речем, помага в случай на конфликтност. В други училища, и това всъщност е модела, за който ние силно се застъпваме, ученици също така преминават обучение за медиатори и заедно с обучения педагог сформират така наречения медиационен съвет. Така че, да речем, ако се случи аз да тормозя Яна, ние сме двама съученици, уклона на Яна да не е веднага да изтича при директора и да каже: нека Георги бъде наказан, а напротив, заедно с нея да бъдем отпратени към медиационния съвет, където наши връстници да ни помогнат чрез игра, чрез разговор, чрез ето това с цветните листчета, което разиграхме с вас, чрез упражнения, стимулиращи емпатията, ние да постигнем някакъв диалог, тъй като в крайна сметка медиацията работи с интересите и нуждите на страните, а всеки член на училищната общност има интерес общ с другия член на тази общност, да имат някакъв нормален диалог, тъй като те дългосрочно са заедно. Те за един дълъг времеви период са заедно. Така че наистина абсолютно се присъединявам към вашето послание. Разбира се. В нашето училище в 51 има 6 подготвени. Има всичко, с месеци ходиха, парички платихме. Имаме и ученици подготвени точно за тази медиация. Проблема е, съвсем скоро имах, преди 3 седмици, проблем между колегите по информационни технологии и изобразително изкуство, тези две обединения. Имам подготвени медиатори, които искат. Те не казват: ние нямаме проблем. Ние нямаме проблем, не искаме медиация. Това, не разбирате принудителна с къмшик, но да им кажете: ако искате по някакъв начин, няма друг начин. От тук нататък директора не може да го реши. Регионалното управление, министерството, вие трябва да отидете на медиация или просто се отказвате от претенциите си. В този смисъл разбирам принудителна медиация. Както тази, която сега се нормира като задължителна, тя всъщност включва задължителна първа среща на двете страни по спора с медиатор. Впоследствие, естествено, ако те нямат възможност за общ диалог, се връщат в съдебна зала. Така може да се предвиди и в училищни общности, разбира се. Чухме за медиацията, което очевидно е форма на решение, има какво да се мисли. Анет, има ли други форми, нужди? Важни неща, които са казали сутринта, и затова ми беше много интересно. И по повод това какво липсва, какво изчезва. И какво може да се създаде. Струва ми се, че този разговор може да илюстрира какво изчезва. Изчезва детето.
Училището вместо място за деца, място, където децата трябва да пораснат, защото те не ходят там просто да учат едни предмети и да изкарват едни дипломи. Това е много важна среда за самото дете. Този разговор някак превръща училището в някаква друга сцена на възрастните. Поне така, нали, аз го чувам сега. Също това, което ми зачезва, особено покрай думата филтриране, се сетих за една ситуация в началото на моята училищна практика, когато от схемата за евакуация на етажа, където е моя кабинет, липсваше моя кабинет. В схемата за евакуация моя кабинет го няма. Заместник директорката, която е изключително старателна, нали, жена, направо не можеше да повярва, че е направила такъв пропуск, но това са едни такива малки знаци, малки неща, които се промушват между стените и правилниците на институцията, които казват, че има някакви други живи неща. И ги свързваме и с психичното. И това, което е много сложно, ми се струва в училище, има нужда от един по-различен партньор, училището и отвътре, и отвън. Ако мислим медиацията за външен партньор, има нужда някой, който да се позиционира отвътре с една определена функция. Не само да търси разбирателство или пък да се противопоставя, да заема така страна, а една определена позиция, която да може да превежда това, което детето прави, по начин, по който да създава друга версия за него. Защото това, което не се разпознава, особено деца, които имат агресивно поведение и така, или пък друг вид особено поведение, психичното страдание. И хората, които имаме по-различно и място, и функция в училище, можем да допринесем, това е което аз правя в моето училище, този трети партньор и на родителя, и на учителя, и на детето, защото това е едно особено място между, то не е в кабинета, не се определя от стените на кабинета, а от твоята функция, как ти се позиционираш между всички, как можеш да партнираш всъщност на детето и може от този разговор, от тези срещи, може да се породи и друга версия за детето, от което се дава друга перспектива и нещо от тези напрегнати отношения се превръща в някакъв вид разбирателство. Има точки, от които ние можем да видим на къде да вървим, какво да правим заедно. Така че темата за психичното, ако щете, дори темата за училищните психолози. Аз не знам, нали, не се определям като медиатор, но имам идеята за тази особена позиция. Тя не е медиаторска, защото, нали, в мен не е това, но именно свързана с психичното страдание. Това, което мога да кажа от така дългия ми опит в училище, че по-трудно родителите разпознават психично страдание на детето, отколкото училището. Много по-често това, което мога да правя и да учителите, с които разговаряме, имаме идея и може да се случи такъв разговор, при родителите може да е доста по-трудно. Трудните случаи стават, когато и училището, и родителите не разпознават и тогава, нали, наистина това е трудност, която и аз като психолог, виждайки, мислейки, мога да изпитам. Добре. Да. Благодаря. Очертахме вътрешни и външни. Поне някои. Със сигурност има още, ако продължим и по-нататък, понеже времето го наблюдавам, пък имаме още доста интересни неща, които да чуем, но да завършим с теб тази панелна дискусия. После ще прелеем така и така към неща, които ти ще ни споделиш, но все пак поне в контекста на този разговор, какво е това, което липсва или пък имаме нужда да досъздадем, да развиваме сериозно и без да си затваряме очите, за да някак да има подкрепа в решаване на трудни казуси? В това е многообразие, което... Първото, което ще кажа, че няма една мярка, с която магически да решим проблема с трудните деца. Второто, което ми направи впечатление, моя опит от другите държави показва, че случая трябва да се решава на нивото на възникване на проблема.
Което значи, че когато проблема възниква в семейството, интервенцията трябва да бъде на нивото на семейството, а не на нивото на училището. И когато има доста пропуски и училището е първата институция, която разпознава проблема, тя трябва да всъщност да поеме отговорност и за предишни неща, които са се случили. И тук става доста сложно. Другото, което пак в този контекст искам да кажа, че в България, когато има труден случай, няма ясен водещ на случая. Тук институциите имат разнобой по отношение на случаите и докато в повечето държави има ясен ръководител на случая. Този човека, който носи отговорността да изведе случая от възникването до решаването. Малко към училището, че границите на системата в голяма степен са нарушени и това измества ролята на училището от образователна към други роли. Границите на системата в голяма степен допускат вмешателства, които нарушават нейната роля като образователна система. Можете да не се съгласите, аз мога да се аргументирам защо го мисля. Те са съгласни. Като гледам, имат. Нещо още в тази посока. Съжалявам, че толкова така, но докато те говореха, нали си... До каква степен училищните психолози им е дадена възможност за професионализиране. До каква степен те се занимават и с доста други неща. И също така, примерно в Германия, тази служба на училищните психолози, тя е външна на училището. Тя не е вътре в йерархията на училището. Тя предварително е мислена като служба, която дава свобода ти да решава случай не в йерархия. Имаме директор, който подкрепя. И обещавам само още две неща и ще даваме думата. Добре. На една от конференциите, на които бях в Лондон, свързана с насилието в училище, казаха, че има два базисни фактора по отношение на насилието. Единият базисен фактор е това, че децата не са успели да изградят самоконтрол по време на израстването си. Другия базисен фактор е груповата норма, груповата култура, която е създадена. Ако искаме да работим за смисъл, не само ако искаме, то трябва да вървим в тази посока. Децата да имат осъзнатост и връзка с собствените си емоции, поведение и мисли, то тогава програмите за социално-емоционално учене са много необходими също. И не на последно място, има поведения, за които училището не може да се справи. И тогава в повечето държави има специални услуги, които са в помощ на училището. Аз ще използвам времето след това да разкажа за някои неща, но долу-горе това ми се вижда и само не мога да го премълча. Хиперактив синдром и дефицит на вниманието е много сериозно увреждане, което трябва да бъде съвсем целенасочено, системно работено с него. Не да се отдава, че това е лоша дисциплина, не е, как да кажа, даже Джон Хети, който прави едно от най-големите изследвания, Cross Research в образованието, посочва, че това е най-разрушителният фактор за ученето и изобщо за детето в училище. Така че, нали, да не подмитаме някакви неща и да се опитваме, нали, да ги наричаме по друг начин. Това е от мен. Аз много ви благодаря. Имаше още питания и ме провокирахте, но за съжаление, след времето ще дадем... Аз ще върна топката към Георги, за да бъде водещ. Наистина ви благодаря. Ще обобщим това, което казваме и се надяваме пък, че ще продължим разговора. Защото ние сме го започнали. Имаше и кимане на глава и съгласие. И ще предавам Мариана на теб. Така. Аз ви благодаря и ще се оттегля от тази Ние позиция. също благодарим. Аз, за да направя плавен и не антитезен преход към ролята на модератор, нека кажа само още две послания да отправя. Не забравяйте и законовото си съдължение като педагози, нормирано в алинея 2 на член 7 от Закона за закрила на детето, да сигнализирате в случаи на деца в риск, тъй като особено ценно е да има синхрон
между правосъдна система, система на закрила, система на социални услуги и образователна система. Тъй като обръщам лице и към това, което каза Мариана за социалните услуги в общността, за центровете за обществена подкрепа. Да, действително, системата на закрила има нужда да се укрепи. Той е продължаващ регрес в нея да престане, но все пак трябва да има синхрон и координационните механизми да не бъдат просто думи върху хартия. А сега изцяло в модераторска роля, нека ви представя още веднъж Мариана. Тя е образователен експерт с трайни интереси в сферата на качеството на средното образование и професионалното развитие на учителите. Провеждала е изследователска работа в Великобритания, Германия и Австрия. Разработва анализи и проекти, свързани с качеството в образованието, социалното включване и управлението на многообразието. Работила е с организации като УНИЦЕФ в България, Съвета на Европа, Тръста за социална алтернатива, НМД, дългогодишен партньор, консултант и самишленик е на Асоциация родители. И всъщност Мариана сега в следващите минути ще ни представи модели на политики за съдържателно включване на родителите. Заповядай, Мариана.